Главната старопланинска редица се простира от запад на изток през цяла България. На запад тя достига до Белоградчишкия проход, а на изток завършва при нос Емине на Черно море. На север граничи с Предбалкана, а на юг с задбалканските котловини и разломи. Площта ѝ е около 11 000 квадратни километра, дължината ѝ приблизително между 500 и 550 км, а ширината варира от 10 до 35 км. Стара планина се разделя на три основни части – западна, средна и източна, като границите между тях са проходите Златишки и Вратник. Простираща се от Белоградчишкия до Златишкият проход е Западна Стара планина с обща площ 4197 квадратни километра, което представлява 36,2% от общата площ на Стара планина. Средната и надморска височина е 849 метра. Дължината на Западна Стара планина е 190 км, а ширината ѝ варира от 15 до 50 км. Най-високо издигната Чипровско-Берковският дял, където е и най-високата точка на Западна Стара планина, връх Миджур, 2168 метра. Първенецът на Западна Стара планина и първенецът на Република Сърбия. Не знам дали знаете кой е този връх. Това е връх Миджур. Нека да видим как се стига до там. Ето го връх Миджур, едно от тези местенца, които са, как да кажа, символи на дружбата между сръбския и българския народ. Върхът се намира на самата държавна граница. За сърбите е любопитно, че това е най-високия връх в тяхната държава. А за нас това е първенецът на Западна Стара планина. Средна Стара планина заема площ от 3400 квадратни километра, което представлява 29% от общата площ на Стара планина, което е най-малкият дял. Средната и надморска височина обаче е най-висока от трите части – 961 метра. Дължината на Средна Стара планина е 185 км, а ширината е от 15 до 20 км. Тук се намира и най-високият връх в областта – връх Ботев, 2376 метра. Върхът е вече зад нас. Източна Стара планина заема площ от 4000 квадратни километра, което е 35% от цялата площ на Стара планина. Средната и надморска височина е най-ниска от трите части – 385 метра. Дължината на Източна Стара планина е 155 км, а ширината ѝ варира от 30 до 40 км. Най-високият връх тук е Българка, 1181 метра. На върха сме! Най-високия връх в Източна Стара планина. Българка. Главната старопланинска редица има сложен и интересен произход, свързан с процесите на формиране на Алпо-Хималайската планинска система. Планината е възникнала в резултат на нагъването на земната кора по време на алпийската орогенеза. Това означава, че тя е сравнително млада планина в геоложко отношение, въпреки че в нея се срещат и много стари скали. Основните процеси, довели до образуването на релефа, са тектонски движения, нагъване и разломяване, издигане на земната кора и продължителни външни процеси, като изветряне и ерозия. В резултат на това се формират гънкови структури, антиклинали, изпъкнали гънки и синклинали, длъбнати гънки. С времето външните сили, вода, вятър и температурни промени моделират релефа и го правят по-разнообразен. Релефът на Стара планина се отличава със следните характерни черти. Голямо разнообразие. От високи и стръмни била в Средна Стара планина до ниски хълмове в източната част. Асиметричност. Северните склонове са по-полегати и по-дълги, а южните са по-стръмни. Силна развлеченост. Планината е прорязана от множество проходи и речни долини. Проходите в Стара планина са Белоградчишкия, Петрохан, Витиня,
Златишки проход, Троянски, Русалийски, Шипченски, проход на Републиката, Твърдишки, Вратник, Котлински и Върбишки. В Стара планина полезните изкопаеми са много разнообразни, което се дължи на сложният и геоложки строеж. Антрацитни въглища има в Слогенския басейн, а черни в Балкан-бас. Полиметални и железни руди има край село Мартиново, Кремиковци и Троянско, а медни руди в Едрополския район. В Берковско се добиват мрамори. Климатът в Стара планина е предимно умерено континентален, като с увеличаване на надморската височина се формира и планинския климат. В източните части има преходно континентално влияние. Валежите са по-обилни по северните склонове и достигат до 1000 мм годишно. Снежната покривка може да се задържи от 1 до 7 месеца. Характерни са силни ветрове, включително фион и местни ветрове, като този при Сливен. Стара планина е основен вододел между Черноморския и Егейския басейн. Реките са къси, но пълноводни. Единствената по-голяма река, която протича изцяло в планината, е Луда Камчия. От Стара планина извират множество реки, които се спускат по стръмните склонове. Към Черноморския басейн се оттичат реки като Искър, река Янтра и река Камчия. Към Егейския басейн текат реки като река Тунджа и река Марица. Стара планина е богата на водопади, особено в средната си част. Най-известният е Райското пръскало, който е най-високият водопад в България – 125 метра. Изменението на климатичните условия и хидроложкия режим по склоновете на главната старопланинска верига е причина за височинното зониране на почвената покривка. По северните склонове на Стара планина се редуват кафяви горски, тъмноцветни горски и планинско-ливадни почви. Речните тераси са заети с алувиално-ливадни почви. Ниските дялове на източна Стара планина са разпространени канелени горски почви. В северните склонове на планината широко разпространение има букът, а в южните склонове дъбът и габърът. Иголистната растителност е представена от смърч, бяла мура и лиственица. В най-високите райони значително разпространение имат храстите на хвойната, а по най-високите и трудно достъпни места в средна Стара планина расте еделвайсът. В животинския свят преобладават средноевропейските видове, характерни за широколистния пояс – сърна, благороден елен, глиган, мечка, вълк, лисица, златка и други. Най-високият пояс се обитава от алпийски видове, като дива коза. От птиците се срещат дроздът, малкият орел, горската зидарка, враната. А от влечугите – усойницата, смокът мишкар и слепокът. От природните ресурси с най-голямо значение са горските, водните и рекреационните. Водните ресурси на планината се използват за добив на енергия, като Петроханската каскада е пример за това. Също така за водоснабдяване или балнолечение. Почвените ресурси в Стара планина благоприятстват развитието на горското стопанство. Широкото разпространение на широколистни и иголистни гори е предпоставка за развитие на дърводобивната и дървообработващата промишленост. Почвените ресурси се оценяват като слабо пригодени за селскостопанско използване. Агроклиматичните и почвени условия в тази част на планината са подходящи за отглеждане на тютюн, картофи, ръж и други, по-малко взискателни към почвите култури. Стара планина предлага благоприятни възможности за развитие както на зимния, така и на летният отдих и туризъм. Основните екологични проблеми са свързани с добива на полезни изкопаеми в Стара планина. Големи площи от територията й са нарушени и превърнати в пустеещи земи. Сериозен е и проблемът с обезлесяване на южния склон на планината. По-нататъчният добив на дървесина е крайно нежелан. Пътищата за разрешаване на проблемите са в прилагането на конкретни мероприятия, които да включват противоерозионни, залесителни мероприятия, рекултивиране на нарушените терени, пречистване на отпадъчните води и други.
Природното разнообразие на главната старопланинска верига се опазва в Националния парк Централен Балкан. Паркът включва 9 резервата, като Царичина, Коза стена, Стенето, Джандема и Стара река. Стара планина е не само географска граница, но и символ на България. Съчетава природното разнообразие, богатства и красота, които трябва да бъдат съхранявани и опазвани.